Лео, то, какво правиш в платното, бе, педал? Ти го чува, брат, сега няма виж да го гледа. Стреляме. Трябва да говорим да го оправим, бе. Чакай, че то педал ме гони. Букук. Чакай, бе, От чакай. тука, бе, педал. Колата чупи, бе. 5 милиона евро. Не. Аз звъннах на Кат. Сега ще ти се завия свят. Що воска ще бягаш, бе? Не, сега ще видиш. Добре. И що обиждаш, Не моля? мърдай. Ало.